Светлеш, кои са тези 3 или там няколко хака, нали, които ежедневно ти практикуваш, така че да се чувстваш добре в своята кожа, и като майка, и като работник, и като бизнес партньор и така нататък, и като, нали, съпруга, нали? Кои са тези неща, които са доказани с времето, така дестилирани са, твоята дестилирана мъдрост, нали, която би могла да споделиш с нас? Моята дестилирана мъдрост. Значи, моята мъдрост е винаги оставям един час за себе си. Час, в който онзи ден ми се случи, бях 2 седмици сама с малкия, после мъжа ми пак имаше някакви работни ангажименти, общо взето 2 седмици си изкарах с детето плътно. И се усетих изключително прегоряла вече, просто му казах, моля те, излезте, имам нужда от няколко часа сама. И си дадох сметка, че във времето аз неволно и несъзнателно съм си отделяла точно така по час и нещо, в които детето остава с мъжа ми, аз оставам абсолютно сама. Най-често хора на фитнес, признавам си, в този един час, но така от едно известно време започнах масажи с гуаша. Не знам дали има ефект, но е нещо, което за 3 минути, макар да се чувствам добре, така да ми отпусне мускулите на лицето и врата. Това са нещата, които ме карат да се чувствам човек на първо място. Тренировките и масажите. Оттам нататък по организационно в деня 10 минути, в които сина ми гледа детско сутрин, за да мога аз да отида до тоалетната и да си измия зъбите като бял човек сама, защото никой не иска да се признае, но много е трудно с малки деца, особено когато са активни малки деца и за мен няма нужда да се срамуваме от екранното време на децата си. Има нужда да го насочим по правилния начин и да му сложим границата, разбира се, защото не може да стоят по 2 часа на таблета или там телефона или каквото е. Но да, признавам си, всяка сутрин в разделнични дни 10 минути има това дете, за да може майка му да е спокоен човек. Много хубаво. Благодаря ти много за това споделяне. Аз също благодаря и се надявам да имаме осъзнатост отново, когато говорим за това, защото наистина много е лесно да гледаш лъскави инстаграм мами. Ако ти покажа стаята на детето в момента, ще се хванеш за главата. Аз отказвам да я оправя за възпитателна цел. Той също отказва да се оправи. Да, но... И то е с възпитателна цел. Да. Взаимно се възпитавам. Между другото, аз толкова много съм се променила от човека, който бях, когато станах майка. Но наистина инстаграм мамите са много лъскави. Живота не е лъскав. Живота е мръсни стаи, отцапани дрехи, наакани гащи понякога, колкото и да е неприятно. Живота за децата е messy life. Ама това го прави готин.